Здравейте хора, аз съм ZNAKBG и днеска ще ви питам, ако някой иска да му дам безплатен акаунт в лигата, 15 лева, сега ще го кажа. Така, със скина ми сворчена е. Секунда. Така, скина ми сворчане и не знам, може някой да го иска. Аре бе, ще се логниш ли или не? А, шит. Чакай, 1, 2, 3. Я чай сега така промен. Се промен е така, па ще го промен по един друг начин. О, верно, аз му смених. Оле-ле, това е много съм загубен, така, значи. Така, е, да. Ако някой го иска, ако получа 10 абоната или 15 на макс и поне 20 коментара, и даже 5, ще видим от 1 до 5 кой коментар ще получи късмета да има този акаунт. И да, сега ще го кажа, че 15, знам че е слаб. Ето ги всичките игри, които е, от които е игран. Нали? Така, героите. Без available. Ето ги купените бъл герои, значи. Ето. Пък с available стават. Така, нали? И който го... Ай, какъв то е? Ремув. Така, и който го иска... да се абонира и да коментира, защото ако не си се абонирал и сам ще коментирал, няма да го получи. Затова че да, надявам се. Значи няма руни, защото те спочва принцип след 20 лео, мастерис. Ето му ги. Тук мачи има една точка, чакайте. Така. И да, всичко има флаш, такива неща, RP има IP Boost за 4 луина. Ако не вярвате, че има скин, ето. Само да го намерим кой беше, ето скин имаше. И да, ако го искате, абонирате, лайквате и коментирате, и да. Това беше от мен. Чао, чао.